Здравейте! Вече сме в трескава подготовка на път за болницата. След 5-10 минутки тръгваме. Последни приготовления. Прибираме последните неща в куфара. Всички сме готови, облечени. Последно се чудих дали трябва да си взимам вода или не. Дали днеска ще ми разрешават изобщо да пия течности, да хапвам нещо. Затова се презастрахувах и си закусих хубаво сутринта. Защото не се знае до кога ще ме държат гладна, но за всеки случай взех едно шише вода, което някакси ще се опитам да го набутам в куфара. Както винаги, една жена като тръгва на някъде, дори за болницата, куфара е пълен. Ето го и моя. Тук са, предполагам, всички необходими неща за постъпване в болница, именно кърпи, нощница, връхна дреха, дамски превръзки за след раждането, туалетни принадлежности, разбира се, не на последно място зарядните за телефоните, защото те са много важни, защото трябва да имаме все пак връзка с близките. Тук съм се приготвила с памперси за бебчо и кърпички, които не съм много сигурна дали ще ми трябват, защото при предишното раждане не съм искали такива неща в болницата, но за всеки случай реших да се презастраховам и да си ги взема тези неща. Взема вода. Тук сме приготвили багажа на Алек, който понеделник е на детска градина. Тази вечер ще спи при баба. И при него, за него също съм приготвила багаж. Да съм сигурна, че всичко и при него е наред. Ето ги документите за постъпване в болница, направлението за хоспитализация. И всички необходими изследвания са вътре. Сега ще си сложа и личната карта там. Да съм сигурна, че нищо не съм забравила. Алек! Хайде, мамо! Махнете камерата! Здрасти! Айде да тръгваме. Не, гасим телевизора. Нали ще дадеш да изпратиш мама в болница? Добре. Съгласен си. Айде, гуши мама. Гушкай мене. Ай, тълк. Мама порасна от момче. Айде, батко. Ето не се обуви, направо сандалите. Разбуди се. Минуто. Минуто, в момента се отпредиш. Айде, какво се казва? Да се прекрепам. Да се прекрепам. Да се излизам с тези крак. Да минем през водата. Айде, махам. Айде, влизи. И сега отиваме на регистратурата и да създам документите. О, да! Алек, приключи спането. Приеха в болницата, подписах страшно много документи за какво ли не, за регламента в болницата, за
опойките, за това дали съм имала някакви предишни заболявания и така нататък, така нататък. Направиха ми преглед, вече е добре, има ритмични тонове. И сега ми предстои да ме настанат в стая. До вечерта ще мога да ям някаква лека храна и вода до към 10 часа. И, също нещо, което подписах, ми стана много смешно, че ще ми дадат хапче за спокоен сън. Да не се притеснявам утре за операцията, което не знам дали ще ми е много от полза. Няма значение, че там ми дават, значи има защо. И така, всъщност това е. Готови сме, вече сме в този прекрасен вид, с тази нощничка болнична. И чакам някой от сестрите, може би, да дойде да ме настани в болната, в стая, всъщност. Вече сме в болницата, това е ясно. И така, стискайте палци, утре всичко да ми е наред. И ще се видим отново.